Здравейте, приятели! Както знаете вече, новият редактор на WordPress, блоковия редактор или известен още като Gutenberg, не допадна на много потребители на CMS-а. Дори и аз доскоро избягах да го използвам. Един от начините за деактивирането му и връщане към класическите редактори на WordPress е чрез плагина Classic Editor, който виждате в момента инсталиран и активира на нашите тестови сайт. В днешния урок ще ви покажа как лесно да сменяте между класическия редактор и блоковия редактор, когато имате нужда от това. Не забравяйте да се абонират за канала на OptiBG в YouTube и да харесате това видео. Благодаря ви изключително много за подкрепата, а сега нека да започнем. Както виждаме вече и както казахме вече, класическият редактор е инсталиран и по подразбиране в момента всички статии, публикации, къстъм пост тайпове ще се създават в класическия редактор. За да променим това, трябва първо да отидем на настройки, публикуване. Тук ще видим, че имаме два радиобутона и по-скоро две групи от радиобутони, в които можем да избираме първо кой да е стандартният редактор за всички потребители. Подразбираме това е класическия редактор, но можем да изберем това да бъде и блоковия редактор. Също така можем да изберем дали да позволим на потребителите да превключват редакторите. В случая ще оставим класическия редактор за редактор по подразбиране, но ще позволим на потребителите да превключват редакторите при необходимост. С това кликваме на запазване. И с тази част от настройките ние вече сме готови. Следващото нещо, което трябва да направим, или по-скоро можем да направим, е да отидем на профила на всеки потребител. Или по-скоро всеки потребител да посети своя собствен профил. Това, което виждаме отгоре, е, че за всеки акаунт има възможност да се избира редактор по подразбиране. Това означава, че на този акаунт аз мога да избера, ако желая, редактора по подразбиране да бъде Gutenberg или блоковия редактор. Същото може да бъде приложено съвсем безпроблемно за всеки един акаунт на вашия сайт. Можете да уведомите вашите потребители, ако позволявате регистрация на вашите сайтове, че имат такава възможност. След като тези настройки са приложени, нека да видим как действа превключването на практика. За целта ще създадем нова публикация и тя се отвари в класическия редактор, защото това бяха настройките, които ни оставиха. Сега ще въведем някакво заглавие и някакъв примерен текст и ще запазим черновата. Това, което можем в момента да направим е да скролираме малко по-надолу. Ще видим, че имаме нова секция, която се казва редактор и в нея имаме следния линк, който ни позволява да превключим към блоковия редактор при необходимост. Ще кликнем на тази връзка и това, което се случва е, че в момента публикацията се отваря в блоковия редактор или Gutenberg. Виждаме, че всичко, което сме въвели в класическия редактор, се прехвърля като нов блок и разбира се имаме възможност да добавяме нови блокове, ако желаем да правим това нещо. Можем да направим и преглед в нов таб и да се уверим, че всичко е запазено и работи коректно. Сега ще затворим този преглед. Докато сме в Gutenberg, можем да се върнем по всяко време към класическия редактор. Това става също толкова лесно. За целта кликваме на ето това меню тук, за да отворим настройките и избираме Switch to Classic Editor. Тези текстове не са преверени, защото просто няма наличен превод за момента към тях, но чрез плагина Loco Translate или друг начин за превеждане на WordPress плагини или теми, можете да преведете тези стрингове на български, ако желаете. Тъйки се в класическия редактор, виждаме, че всичко, което сме навели отпред това си стои и няма никакви проблеми. Това е единият от начините за превключване, директно от процес на редактиране на пост, страница или друг къстъм пост тайп в WordPress. Ако сега отидем на всички публикации, като също ще работи и за страници, и задържим мишката под черновата, ще видим, че имаме възможност да я редактираме в блоковия редактор или в класическия редактор. Това е втория начин за превключване между редакторите. И след като вече изяснихме това, на практика с тази последна стъпка този урок приключва. Вече знаете как лесно може да преминавате от класическия редактор към блоковия редактор и обратно с лекота. Ако имате каквито идеи въпроси, не се колебайте да ги отправите по един от начините представен страница за контакт на OptiBG или оставите коментар под това видео, независимо къде го гледате. Благодаря ви изключително много за подкрепата, приятели, и до нови срещи!